Здравейте, казвам се Антонина Борисова, от град Кюстендил съм. За клиниката разбрах от интернет и заедно с моя колега Георги Симеонов решихме да дойдем и да си коригираме зрението заедно, за което не съжаляваме и сме много доволни. Много благодариме на екипа на клиниката, за организацията, за положените грижи. Благодаря. Здравейте, казвам се Антонина Борисова, от град Кюстендил съм. За клиниката разбрах от интернет и заедно с моя колега Георги Симеонов решихме да дойдем и да си коригираме зрението заедно, за което не съжаляваме и сме много доволни. Много благодариме на екипа на клиниката, за организацията, за положените грижи. Благодаря.